Обикновено всеки ден на обед ние храним кокошките с половин кило червен хайвер. Понеже сме толерантни към изискванията на птичото съсловие и ги обичаме и харесваме техните яйца. Да бъдат напълнени с хайвер. Ето червен хайвер, който не вярва да види от Северно море. Не, от Дальния Восток. Той е много... От Владивосток. Да. Специално поръчан за кокошките ни. Специално поръчан за кокошките. Много е вкусен. И така. Може така да се види. Да се види, червено хайверче. Рядко срещано, любимо на кокошките. Половин кило, защото нашите кокошки не са малко. И за 1 килограм някъде може да си купите кола. Предполага се. Така. Те вече са готови, защото знаят, че идва техният любим червен хайвер. Ето го червеното хайверче. Ще си хапвате и Петлю да си яде. Ето да си хапват. Така. Така Петлю много го харесва. Петлю си харесва винаги. Червено хайверче. Ма то е разкошно ядене. Това е вид яйца. Това, което пада върху кокошките, е полезно за перушината им. Това са като... червено хайверещи процедури. Да. Така. И Петела естествено винаги обича червения хайвер, защото този път без сандвич. Обикновено го яде с сандвич, ама този път без сандвич. Ами, те малките пилета се чудат все още. Те не са гладни, те са яли... Дай да се дръпне, защото Петела се дръпна заради нас. Добре. Да. И така. Тук останаха 2 зърна червен хайвер. С какъвто хайвер ние храним нашите кокошки.